Здравейте хора, днес ще снимаме една тест. Мисля да снимаме някаква по-различна игра, защото съм така Днес ще играеме, доколкото се разбрали от заглавието, ще играеме през Стъчъкна на матча, може да играем Арсенал срещу Интер Майами, като винаги Интер Майами ни бият с... Винаги Интер Майами бият Арсенал, така че да. Ето Майами и ето и отбор, който ще играем. Само да сложим Габриел Жезус, Зинчего, Букасако. Значи имаме нови хора. Да, много яко. Това са служили по-като странно. Не знам защо хора са служили. Трябва да имам как се представя по-новия вратар. Ще сложим да видим как се представя. Габриел Жезус го слагаме. И да започваме хора. Ще биеме също Интер Майами. Пишете в коментарите така като кръста дали ми чувате гласа, който гледа, мога да напише долу в коментарите и да започваме. Габриел Жезус към Томас Партия коментира. Габриел Мартинели. Майамците не могат да направят нищо, защото имаме артилерийски отбор. Пишете дали ме чувате така, защото не знам дали ме чувате или не, защото не знам как на PES да сменям звука да е по-лесно. Нищо, пишете дали ме чувате. Аз крещу, вие ме чувате като нормално телевизора, аз крещу да кажа. И тук Габриел Жезус трябваше да изглежда. Добре, че не се назвам. Добре, намери гол на първия гол на Артилерия. Хора, пишете дали трябва да направим така или в дефенди повече. Пишете повече атака или нормално или повече в дефенди. Имаше замисъл. Какъв гол? 2-0 за Мартин Юдегор. Добре дошли отново на този прекрасен хубав стадион на артилеристите. За пръв път ще бием Интер Майами. Майамците връщат слънче. Тук вратаря не знам дали се намеси. Ако направи още две грешки, рамата е нашия страх.
направи така Томас Парти. Ама сега пак изкарахме тъч. Не! А не! Май... Не! А не! Томас Парти близо до градата! Какво става? 5-минутно видео се превръща в 30-часово видео. Как? Направо много добре става видеото. 6 от 6 хора му дай. Хора, щупете лайка и щупете бутона абонирайте се. Щупете и двете. Ще има видео на ES24, като излезе след един месец. Така че в този канал ще има много яки видео. Съжалявам, че вчера накачих видео. Какъв удар! Гледайте се за артилеристите. Извинете хора, че вчера накачих видео, но ето сега се отблагодарявам. Сега се отблагодарявам, че вчера не можах да кача видео, а сега гледайте какво хубаво видео на PS. Вчера си я спалих, тук Томас Парти трябваше да я вземе, но много тук футболист. Съжалявам, но трябва да вземем KDB. KDB не трябва да вземем. Отбори се, добре, жени. Добре, тук Мартинели, Мартинели, тук може да направим добре, защо? Има картони вече. Край на първата част. 2 на 1 за артилеристите. Колко удара? Интер Майами имат 3 удара, артилеристите имат 5 удара. Много добре, много добре. 7 видео. Ето ми го отборчето. Гледай гей, някой морил ли са е? За сега никой. Я да включиме хора един много як. Мога да включиме ето японеца. Японеца мога да го включиме хора. Японеца. Къде е Рашко? Къде да го сложим Рашко? Хора, знаете какво слагаме на местото на Габриел Мартинели? Трансфорт. Айде, сега ги мачкаме. 5 на 0 ги правим. 5 на 0. Айде. Правиме ги. Почнах второто по време, хора. Мога да чуете, че и коментатора се обажда. Удар са. Нали? Удар. Гол. Хора, вратар. Този вратар уж се го водят добър вратар. 2 на 2. В началото на втората част. И това вратарче, ако направи още една грешка, Рамсдел идва на нашия страж. Рамсдел е нашия страж. Као и Рамсдел е на нашия страж. Казвам ви хора, казвам ви. Когато вратаря гледайте тук, вратарчето може да спаси. И аз можех да спаса тази хора. И аз можех да спаса. Струшете лайк бутона. Това видео ще кажа сигурно, побъркваме се. Креща толкова много, хора, защото дано да ме чуят. Корнер! Yes! Come on! Правим го всичко защита, хора. И дори може да ми кажете как мога да оставите такъв вратар самичък, а? Яде го. Добра атака, имаше смисъл атака, имаше. Жезус! Застана! Много се дразна. Засада имаше. Много тук. The attendance for this match was 70,987.
спайте, Томас Хусейн извика се изморен. Правим смени, Габриел Жезус, махай се. Габриел Жезус изчезва. В центъра не знам кой идва, но ще дойде леко. Няма да останете така паза. Ладно, хора, кой слагам? Той слагам. И сме готови, хора, вече за нова атака. Дали Интер Маями ще могат да го победим от година напред. Хора, свалете си играта през Нояк линк. Отидете на EA Sports и напишете най-яката игра на целия свет. Габриел Жезус е сменен. Сака! Как го направи Сака, бе? Добре. Удар! Вратаря е спасял! Вратаря се намесва. Много добър удар! Корнер! Хора, сега ще покажа как мога да вкарат от корнер. Ето първо връчата си. Ау, има картон. Хора, има картон. И то червен! What? Хора, червен картон за какво? Това и нещо ме заболи. Хора, влезнах му с бутон с шиповете в глезена. Мамо! Ставаме с един играч назад. Но дали Интер Маями ще мога да го бием. Околче! Какво правиш, бе, брата? Мартинес вратар, хора! Гледайте как се намеси. Но хора има корнер. Не, това не го обичам. Всички в защита. Корнер! Имахме корнер! 3-2 мачка! Бихме ги полетили Интер Маями с 3-2. Хора, това ми е първата победа срещу Интер Маями. Браво, хора! Хора, ще изиграем един матч, да ме видите отбора, ама истински не. Но гледайте ми отбор наистина. Гледайте ми. По принцип Меси е на нападател. Ето. По принцип Меси е на нападател, просто изкара червен картон преди да почне матча. Преди да снимам видеото, така че Меси няма да може да играе отбора сега. И пък какво пречи примерно да правим. Не знам хора дали е толкова добра. Добре, че ти е така му.
Да пробваме с това. Такъв футбол. Хора, така, такъв футбол ще го пробваме, така. Така, матч. Ама не, така няма да тръгнем нищо. Сега ще играем срещу реален опонент. Преди малко играхме срещу компютър. Срещу компютър преди малко играхме. Nothing gonna wreck it, you know I can't deflect it. I always do somehow. Everyone's a critic, I can't stand heels. Хора, добър ден! Здрасти! Спрях малко видеото за малко, да мога да изпеста чакането на матча. И сега ще се събираме срещу някой, аз не знам защо. Само да кажа, този матч няма да говоря, буквално ще има аудиото на играта, на всичко, просто ще гледате матча. Така че спирам да говоря след 3, 2, 1 и цял матч няма да се обаждам. Айде, само когато правим смени. И спирам да говоря след 3, 2, 1, спирам да говоря. Един на нова за мама. Мама мия! Меси вкарва. Хора, ще приближа камерата. Не знам кой ми се струва най-близко. Ето е. Ето ми се струва, да. Да, най-близка, хора. Ще могат да виждате футболистите по-близо. И топката по-хубаво, нали? Ура, това е много видно. Вратар хваща. Аз не знам що го направи. Фаул, хора, фаул. Не, хора, той не размаза. Хора, той не направи това на му. Хора, да ви кажа интересен факт. Преди да направя видеото, един ме водеше с целия матч, през целия матч с 2-0. И аз накрая хванах, че го изравних с 2-2 и не оставаше буквално една атака да го обърна, но не успях да я направя хубаво. Така че не се знае. Ако направя смени, може да... Малко по-спокойно нещо. Гледайте, той ни върти на мама ми. Той си ни върти на малкия си пръст. Сатен. Направя на нищо. Сатен направя на нищо, ще си карам червен картон заради тебе.
Именно вчера. Гаден! Много си гаден! Топо също да играе пес. Добре, миналото! Добре, миналото! Two added minutes has been indicated. Искам си атаката! Искам си хора атаката! Но искам си атаката! Има 4 рода срещу мен и 2 гола! Не, хора, това не е сериозно! Меси може да го вкарвам в битка! Не може! Хора, сте ревно! Хора, аз ще казвам ви, че ще ревна! Ревна! Ще ревна! Така. Добре. Добре. Нека дърник. И като направят едно такова, не се наказва. Хора! Не е сериозно. Това не мислех, хора, че ще се получи. Хора, това не мислех, че ще се получи. Хора, това не мислех, че ще се получи. Много добре. Вратар го брал. Вратар че хваща. Хора, само да кажа, това не знам, че ще се получи. Хора, подам пас. Хора, подам пас. Дърната игра номер 1. Удар! 2-1! Артилеристите какво правят? 2-1! Артилеристите гледат атаката да е много хубава и... Хора, сега ще правим смени. Хора, правим смени. Хора, правим смени сега. Ау. Добре, то още е много по-добре да го вкараме. Така. Добре, така. Хора, правим сега добри неща да можете. Нали, да не вкарат чаколи. Вкарат вече съм се накъл. Така. Принцип. Слагаме вратар, защото... не. Добре, вратар ще не бъде. Добре, хора, направихме си смените и съм доволен. Хора, доволен съм. Хора, направихме си смените, доволен съм. Сега трябва просто да изкараме радостта. Number 6. Number 4. Number 1. Не. On the field. Number 22. Number 17. Удар! Не! Вратарче! Хора, трябва ми на вратар. Хора, загубихме. Хора, играта ми бъгна! Хора, загубихме. Хора, вярвам се на че загубихме. Те ни водят с 3-1, те ни водят с хора с 2 гола. Няма как да ви такова. Не, ще си разиграва, скоби наши, ама не, хора загубихме. То наша си вкарва и скобички, вратар ти си некадърник. Хора, гледайте, той си вкарва и скобички, гледай. И си вкарва и скобички, нямам думи, хора, загубихме. Бихме Интер Майами, но не мога да бием опонент. И сега гледай. Дай на вратарчето ми направим дума. Мамо, ако вратаря не беше подал хубав. Мамо. Не бе, хора, аз викам той си ни разиграх, хора, аз викам той си ни. Фау! Аз викам той си вратаря ни разиграва. Буквално това може да... Това миналото на милиметри да викате. Това да мога да вика на повторение. Хайде, сега ще подам.
Мета и садка. Добре. Това, хора, играчите ми се сетиха да в края на матча. Не! Аз така се казвам. Мамо, хора, добре, че се намеси защитата. Добре, че се намеси хора. Не. Хора! Защо го направих? Много съм гаден. 4 added minutes has been indicated. Хора! What are these? Хора, край на матча, нямам думи. Еми, хора, надявам се видеото да ви хареса и оставете един лайк, абонирайте се. Аз бях Радослав Ксенов. Пишете в коментар така че пишете лайк бутона, абонирайте се. Аз бях Радослав Ксенов.